добре дошли на тържествената церемония по връчване на сертификатите на университета Кеймбридж. Взимам сертификата Стартъпс. Видях сертификата, имам пълен брой точки и много се радвам. Аз се гордея ужасно много. Сега съм на 8 години и уча от 5-6 годишна. Благодарен съм на учителката ми, на майка ми. Аз взех сертификат Стартъпс. И аз съм много щастлив. В Британика учителите имат много хубави начини за преподаване на езика. Учим си чрез песни, чрез игри, чрез много забавни занимания. На децата, които сега започват, им пожелава някой ден и те да стигнат до тук, да изпитат емоцията, която аз изпитвам в момента. И някой ден да вземат всички сертификати. И днес взех своя PET сертификат, за което аз съм много щастлива и горда от себе си. Днес си взех сертификата за PET. Чувствам се добре, взех го с почти максимален брой точки. Британика ми харесва, че може да си креативен. Ще бъда в 11 клас и днес взех сертификация за ниво CV. Искам да отправя огромна благодарност за невероятния колектив от учителите на Британика. Много се радвам, че имах шанс да бъда част от общността на Британика, да участвам в лагери, защото те ми дадоха невероятни преживявания, които ще помня за цял живот. Много се надявам всъщност да изпълня плана си и да се превърна в част от колектива на Британика като учителка. I truly hope I will be standing here in front of you again next year, but with a mover certificate in my hands. Thank you from the bottom of my heart. Be blessed.